Татко Святи, благодарни сме ти, Боже, че днес отново ни подари един ден, в който, Господи, може да се насладим на всичко, което си създал, Господи, и можем да сме тук на най-доброто място в Твоя дом. Благодарим Ти за милостта, която показваш към нас всеки ден. Благодарим Ти за любовта, която показа, като изпрати тук на земята Твоят единороден син, за да не погине ни един, който вярва в Него. Благодарим Ти, Господи, и за Словото Си, което си оставил, защото, Татко, то казва, че там, където двама и повече са събрани в Твоето име, и Ти си там. И ние вярваме на това Слово и знаем, че Ти си тук в момента. И знаем, Боже, че дори да не Те виждаме и да не Те чувстваме, Боже, Ти действаш. Действаш, Господи, Боже мой, в живота на всеки един. Независимо дали сме Те познали или тези, които все още не са Те познали, Боже. Затова Те молим днес, минавай от сърце на сърце, отваряй очите на тези сърца, Господи, Боже мой, променяй животи, Господи. Молим Те за всичко това в името на нашия Господ Исус Христос. И сега, Боже, бъди издигнат в събранието ни. Приеми нашата хвала, Господи, в този следобеден час. И нека се величае Твоето име, Боже. Бог в три лица, Отец, Син и Святи Дух. Амин. Амин. Може да займете местата си, а ние ще продължим да хвалим Царя на царете и Господа на господарите. С Исуса искам да живея, само с Него искам да вървя. Цели път живота не намирам, само Той излъчва светлина. Отеха жива.
големи обещания ни дава Господ. Дали ние ще се възползваме от тях? Днеска Той ни задава въпрос на всеки един от нас. Къде ще прекараме нашата вечност? Где ще прекараш вечността? Мислиш ли грешниче сега? Безсмъртна имаш си душа. Где ще прекараш вечността? Дай ответ, о, дай ответ, где ще прекараш вечността? О, дай ответ, о, дай ответ, где ще прекараш вечността? Други приемат днес Христа и се отвръщат. Ехния дял е в небеса, де ще прекараш вечността. О, дай ответ, о, дай ответ, где ще прекараш вечността. О, дай ответ, о, дай ответ, где ще прекараш вечността. Ти пренебрегваш тесни път, завлича те широкия. Краят не виждаш ни сега, де ще прекараш вечността. О, дай ответ, о, дай ответ, де ще прекараш вечността? О, дай ответ, о, дай ответ, де ще прекараш вечността? Душо, покай се в този час, Бог ще приеме твоя спас. Доказ ти можеш му каза, с Бог ще прекарам вечността. О, дай ответ, о, дай ответ, де ще прекараш вечността. О, дай ответ, о, дай ответ, где ще прекараш вечността. Всеки човек трябва да отговори на този въпрос. Не в красиви речи и молби, нито в песни е живота ми. Сам Исус, живота вече не, всичко в Тебе имам, о Христе. Сам Исус, живота вече не, всичко в Тебе имам, о Христе. Към земно щастне се стремя, ти си сам желание мое, всичко в Тебе имам, о Христе. Ти си сам желание мое, всичко в Тебе имам, о Христе. В моята душа виждаш ти и даваш тишина. Дай да те познавам по-добре, всичко в Тебе имам, о Христе. Дай да те познавам по-добре, всичко в Тебе имам, о Христе.
любовта своя, що ли чака нас в небеса. Радост вика в моето сърце, всичко в тебе има, о Христе. Радост вика в моето сърце, всичко в тебе има, о Христе. Ти ми си опора и покой, Небо си защита, спасе мой. Ти блаженство вечно на небе, всичко в тебе има, о Христе. Вечно на небе, всичко в тебе имам, о Христе. Твоят огън, Боже, е в сърцето ми, топло и светло, дойде чрез те. Всичко мое давам, Твоите ръце, с радост на вяра, скоро идеш ти. Извор на радост, извор на живот, мрака прокопваш от душата ми. Чуваш молитви, свет си в беда, Исус Спасител, Господ мой Бог. Пазиш ме, когато Сатана е тук. Ти си Спасител от порок и грях. Тъмнината светиш ти като звезда. С мене бъди, не ме остави сам. Извор на радост, извор на живот, мрака прокопваш от душата ми. Чуваш молитви, свет си в беда, Исус Спасител, Господ мой Бог. Скоро ще просветне вечна светлина, рано ще чакам и не се боя. Песен ще запея, с вяра пълна аз. Скоро ще дойде Господ между нас. Извор на радост, извор на живот, брата прокопваш от душата ми. Чуваш молитви, с мен си в беда, Исус Спасител, Господ мой Бог. Извор на радост, извор на живот, мрака прокопваш от душата ми. Чуваш молитви, с мен си в беда, Исус Спасител, Господ мой Бог. Исусе, сърцето мое, изцяло ти завладе. Живота си искам за Тебе, дай живея до край. Всичко на Тебе отдавам, Исусе, Ти всичко ми си.
си ме изпълни. Само да се справя не мога, завладе сърце търси лице думи, моето
за ръката. О, Господи! В пътеката си свята мен ти води. Замишък тук не мога да ходя. Пази ме, Боже, моля, през всеки час. С сила укрепи ме, ти пази ме сред изпити. Христе, дойдох с вяра при кръста Твой. Почивка да намеря за кога ослабва, напада мрак. Но ти уповава на Тебе пак. Вземи ме за ръката, свята ме ти води. Вземи ме за ръката, о Господи. Блажени ония, които живеем в Твоя дом. Те всякога ще те хваля. Блажени ония, които живеят в Твоя дом. Те всякога те хваля. Блажени ония, чиято сила е в те, в чието сърце са Твоите пътища.
в място на извори. Господи, благодарим Ти. Благодарим Ти за това, че дори и да преминаваме през долината на мрачната сянка, дори и да плачем денем и нощем, Господи, Ти си с нас. И ние сме Те опитали, Боже. И това е истина, Боже, за това, че Ти си нашата опора, Ти си нашата сила, Господи, нашето упование. Благодарим Ти, Господи, че сме Те познали. Благодарим Ти, че днес отново можем да бъдем в този дом. Че Ти днес отново ни подари този ден, Господи. И Ти си с нас във всяко едно нещо, през което ние минаваме, Господи. Всичко е открито пред Теб, Господи. И ние сега Те молим, Боже, за Твоето присъствие, за Твоята сила, Господи, в живота ни, да отговориш, Господи, на нашите нужди, на нашите проблеми, Господи, нашите болести, Господи, да изцелиш, да се прославиш отново в живота ни, да се прославиш отново в живота на всеки един, който е престъпил този праг, Господи, и всеки, който уповава на Теб, Господи, и търси лицето Ти, Господи. Благослови ни и бъди с нас и остани с нас. Амин. Отне ще поканим брат Илия да дойде да сподели слово, да вложил в неговото сърце. Слава да бъде на нашия Господ, скъпи брати и сестри, скъпи приятели. Идва ден, казва Господ, когато ще изпратя глад на земята, но не глад за хляб, а глад за Словото Божие. И ние благодарим на Бога, че живеем в тези съживителни и добри времена. Защото Божият хляб е хлябът, който слиза от небето и дава живот на света. Тези думи нашият Господ изговори близо 2000 години назад и те рефлектираха бързо в сърцата на слушателите. Те казаха: Господи, давай ни винаги от този хляб. Евреите вярват чудеса. Евреите имат една непроменима и истинска история, записана на страници на Светото Писание. 39 боговдъхновени книги. И те много добре знаеха, че Божият народ беше изведен от 400 годишният плен на Египет. Те много добре знаеха, че там, където капка кап не беше капкала, там, където не беше покълнал и житен клас, и зърно видяно, Бог ги хранеше с манна небесна. Небесен хляб, който слизаше и хранеше Божият народ. И когато чуха Господните думи, те реагираха моментално: Господи, давай ни винаги от този хляб. В очакване да видят реалното чудо. Е, така сме устроени хората, нали, окото да види, ръката да пипне. И се казаха: ще видим чудото, ще разказваме на внуци, предци там, внуци, правнуци. Вместо това какво голямо разочарование. Вместо видимият хляб, Исус ги погледна и каза: аз съм хлябът на живот. Днеска нашият Господ поглежда към нашето събрание и утвърждава своите непреходни думи. Аз съм хлябът на живот. Който дойде при мене, никак няма да огладнее. И който вярва в мене, никак няма да ожеднее. Но казвам, че ме видяхте и пак не повярвахте в мене. Ей, това е човека, видо изменчиво същество. Секунди преди това те го нарекаха Господ, а когато не видяха реалният физически хляб, те започнаха да роптаят помежду си. Те започнаха да оспорват Господнето мнение. Някои от тях казваха: не е ли това синът на Йосиф дърводелица и Мария, която ние познаваме? Как сега той казва: аз съм хлябът, който слиза от небето и дава живот на света?
Спомните ли си думите Христови? Той каза: не роптайте помежду си, защото никой не дохожда при мен, ако не го привлече небесният ми Отец, и аз ще го възкреся последният ден. И аз искам да ви кажа, скъпи приятели, че днеска всички до един, ама всички от най-малкия до най-големия, сме привлечени от Бога Отец на правилното място. Не да слушаме изявата и речта на брат Илия Миланов, а да погледнем към Творец Създател, да му дадем правото да отвори изворът на щедрост и милосърдие от небето, да му дадем правото на протегната ръка и чувам в сърцето си: мир вам, моят мир ви давам. Не както светът ви дава, да не се обоят вашите човешки сърца. Едно със 100% е сигурност, че на това място е трона на нашия Господ. Там, където е хвалението на светиите от Израиля, респективно Църквата Христова, там е и трона на Божията святост. Много от невярващи хора се чудят защо ние, християните, пеем по време на богослужение. Ами защото то е част от служението, определено ни от Бога. Част от служението, което ще имаме в вечния живот, в небесата на Божията святост и небесна слава. Там, където е трона и хвалението, там стои Царят на царите и Господ на господарите. Той е дошъл да нагледа всеки един от нас. Той е дошъл да докосне всяко едно човешко сърце. Той е дошъл и да привърже всяко едно наранено човешко сърце. Защото Бог е сърцеведец. При да сме съобразували изречение, родил ума и езикът изговорил, Господ го знае. Знаете ли, тази женичка каза: брат Илия, аз съм болна от рак и съм дошла от Бургас. И аз виждам тревогата на тази млада жена. Но аз знам едно, че Бог, преди да си изговорила изречението, го знае, скъпа сестра. Бургас сме виждали многократно, славата Божия. Ще очакваме да видим и Твоето реално свидетелство. Защото Бог е велик и Неговата благодатна ръка не се е съкратила в милост, святост, чистота да благославя. Избавя, издига за крана ръка на щит и милост и прави път човешкия живот там, където няма път. Тая година ние сме особено щастливи като мисионери и благовестители, защото виждаме жаждата на българският народ, пък и там, където напраща Господ, за Словото Божие. Виждаме как залици са припълнени от народ. Виждаме как младите хора са прилепили буквално носовете извън сградата по стъклата и искат да чуят нещо от Словото Божие. И това не е дело на човешката памет, не е дело на човешкият ум и красноречие, а дело на всемогъщият святи Божий дух. Той задвижа тази духовна капална за нас българите и ни изпраща ангел Господнен, а тази капална е изпълнена с кръвта на Божието благословение. В раните Христови ние се изцеряваме и в днешния ден. И ако тогава беше необходимо само един да влезе като пръв, когато ангел Господен размътваше водите на Ветезда, днеска Бог е способен да каже дума: стани и ходи, и чудото ще се случи в нашия живот. Но има нещо кардинално и основно в Библията. Без вяра нито едно човешко същество не може да стане угодно пред живия Бог. Ти можеш да говориш много неща, можеш да смислиш по свой собствен начин, че вярваш в Бога. Само преди няколко минути от моя дом се заминаха трима мъже щастливи от Бяла Слатина, Северозападна България, ей там пътуваха тия хора. И дошли, чули там, гледали по телевизията, те се тръгнаха щастливи. Защото разбраха, че има надежда и изход от всяко едно събитие в човешкия живот. Тези трима мъже, които никога не са чували Словото, видимо и хора от света, се тръгнаха новородени, докоснати от ръката на Божието съживление, докоснати от изговореното Божие Слово, защото вярата идва от слушане, а слушането от Христовото Слово. Е, затова и ние, евангелските християни, се събираме, защото имаше една видима и то не, а много голяма тревога в сърцето на нашия Господ. Спомнете ли си малко преди възвесението какво каза Господ? Като се завърне човешкият син на земята, ще намери ли вяра между човеците? Вяра колкото искаш. Има една голяма заблуда, че ние, след като сме българи, сме християни. И забележете там, без много-много да му мислим,
когато попълваме екземпляра там за гласуването и преброяването, християнин, дама, къде е съдържанието? Скъпи брати и сестри, не дейте се лъга, Бог поругаем не бива. Вярата в Христос не е буква, която убива, а живот в живота на Христа. Живот в силата на Христа. Живот в святата любов на кръста. Нека Бог да ни благославя. Ето това лично мене мотивира вече 33 години да проповядвам Словото Божие. Някой казва, бе, не се ли уморяваш, бе, брат Илия, вече си на 73 години. Кога ще се прибереш? Спомням се, бяхме на остров Сахалин. Ей, там почти на края на земята. 40 км северно от Япония. И реших да позвоня на моята съпруга, за да чуя как вървят нещата. Дълго време нямаше смесици в България. И когато позваних, моят внук Красимир дигна телефона и като чу гласа ми, взе да плаче. Дядо, бе, дядо, къде се изгуби, бе, дядо? Той мисли, че съм се изгубил, беше 5-6 годишен. Абе, върни се, баба ти е приготвил най-хубавата супа, шкембе, чорба. Ела да вечеряме заедно. Аз много добре знаех, че моя внук ме лъжи. А Бог много добре събираше моите сълзи в чашата на Божията благодат. Защото искам да ви кажа, скъпи брати и сестри, че няма време за губене. По време на жетва не се вършат никакви други дейности, само луди я върши нещо друго. Освен да женим, женим и женим. Бог призовава в благодатната си милост хората да бъдат съработници на живия Бог. Бог приканва с милост и благоволение. Чуйте неговите думи. Не ви наричам вече слуги, а приятели. Защото слугата не знае, що върши господарят му. И ви явявам всичко, що съм чул от Отца. Ние, християни, сме информирани. За голямо съжаление, вместо да настроим нашия радиоприемник на небесната вълна и добрите новини, защото християнството е блага вест. Евангелието в превод на български означава благовестие. Евангелист, което е също гръцка дума, в превод на български означава християнин, който благовества възкръсналия Христос. А тук нашите хора сложили етикета, ма вика, ние от православните християни, вие кои сте? Те дори не знаят, че ние сме християни. Те дори не знаят, че в тяхното синодално издание най-накрая е записано евангелските събития според черте евангелисти. Някои се осмеляват даже и дразновенно да казват, вие сте секта. Да, да, секта сме от тази назарейска секта. Свободател на вечността, Исус Спасител, Христос Помазаник. Те дори не знаят какво е това секта. Секта е отклонение от същността и пълнотата на изговорните Божии думи. Прибавленото или изваденото от Библията слово. Разбирате ли? Безграмотността владее сърцата на хората. Сложили етикета, а етикета го няма. И аз вярвам, че този молитвен дом, а не само този, всички молитвени домове по лицето на цялата земя са по-важни от Кембридж, Сорбоната, Хавърската измислена теория, защото там няма диплома, която да ти отвори врата на милост. Там дори можеш да си купиш дипломата. Там дори можеш да я фалшифицираш. Но единствено и само диплома за вечността получаваш при нозете на Христос. В неговият молитвен дом, в негото свято и елитно училище. Знаете ли, такива хора могат да кажат, а ние имаме ум Христов. Ние носим силата и красотата на изговореното Божие Слово. Ние сме тези водоносци на Божията свята чиста вода, че святият Божи Дух поим погиващата пустиня на незнаещия свят. Така че вярата идва от слушане, а слушането от Христовото Слово. И аз с богобоязан и страхопочитание ще отворя святата книга Библия и прочета думи, изречени от Божия Дух. Знаете ли, че Библията на пръв поглед е писана от 40 човек, 66 боговдъхновени книги. Но фактът е друг. Цялата Библия е боговдъхновена от трето лице на Бога, святият Божий Дух. И не е необходимо да казвам посланието на апостол Павел, Петър, Яков, ами трябва да казвам посланието на святият Божий Дух. Тези благодатни и чисти Господни думи, пречистени през горилото на божествената премъдрост, донесен на крилата на Божията чистота, святост и Христово помазание, нека Бог да ни благославя.
Предмет на нашите кратки размишления ще бъде първо посланието на апостол Павел към Колосяните. Ще прочетем стихове, които се намират в първата глава на посланието на апостол Павел към Колосяните, започвайки нашите размишления и четене от деветата глава надолу. Затова и ние от деня, когато чухме за това, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълвате с познаването на Неговата воля, чрез пълна духовна мъдрост и разбиране, за да постъпвате достойно на Господа, да му бъдете угодни във всичко, като принасяте плод във всяко добро дело и като растете познаването на Бога, подкрепени с пълна сила, съобразно с Неговата славна мощ, за да издържите и дълготърпите всичко с радост, като благодарите на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите в светлината, който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своят възлюбен син. В него имаме изкуплението си, прощението на греховете, в него, който е образ на невидимият Бог, първороден преди всяко създание. Амин. Скъпи брати и сестри, искам да кажа нещо много значимо. Днеска много хора погиват и причината не е, че няма Бог. Причината е човешкото незнание и невежество. Причината, че има един противник на човека, който в никакъв случай не е карикатура на рогатко питко. Това е Сатана, който е най-красивото същество, създадено в макрокосмоса. Засенчваш херовим, мъдър, силен, но изпълнен със злоба и от край време човекоубийц и баща на лъжата. Той е реална личност. Много от хората си мислят, че дявол е символ на злото, а Господ бил символ на доброто. Няма такава история. Целият свят лежи в лукавие. И тези безобразия, които се случват, народ убива, брат убива, насилие, мракобесие, политическа деградация на всички нива, морална изостаналост, разруха на семейните ценности. И това не се случва случайно. Всичко това е продиктувано от онези, които желаят да живеят тъмнина, които желаят да сеят злото и да се радват на злото сполетяло човешкия род. Но, знаете ли, Господ наблюдава безумието на земните царе от небето и скоро ще им се надсмее. Не може доброто да бъде победено, защото имахме свят кръст, имахме най-добрият, агнецът Божий, който във великото си милосърдие можа да каже: Отче, прости им, те не знаят какво вършат. Специално аз мисля, че ако бях на място на Бога, никога нямаше да се открия на моята личност Илия Миланов. Защото бях богопротивник, хулех святите същества, подигравах се на вярващите хора, разплаквах моята вярваща майка. И никакво уважение и респект към Бога. Аз казвах: няма Бог. Ами защо? Много мъдър бях. И хората казват: като има Бог, защо толкова войни? Като има Бог, защо кълна доброто, току е покълнал малко живец нагоре и голямата стъпка на злото го унищожава. Ами, скъпи брати и сестри, има два пътя. Широк и пространствен, който се вижда добър и значим в човешките очи. Телевизионните реклами, там проспирайте, гълта ми хапчето, хоп, и оздравяхме. А тази велика истина, тази болка на Божието състрадание, това велико слово на Господа е презряно от живия Бог. Може да направите заключение, ако гледате Стани богат. Там от време на време дават някакъв библейски въпрос и катастрофата буквално идва във всички, които са на стола. Аз бях изумен от неграмотността на тези хора, които знаеха космически възприятия, дължини, височини, не знам какви събития дати случени в човешкия живот. А на един, който беше достигнал висока сума, въпросът беше следния. Кой е седял пред Бога, пред горящата капина, която гореше, а не изгаряше в огън? И там беше написано Моисей, Павел и Люян. И този човек, как не знам.
ама ще се обадя на един към мой приятел, той е историк и следва историческите начала, той със сигурност ще знае. И той му се обади, звъни, той е професор с 1000 имена там, професор, доктор, а другото го няма. И като му прочете, он е въобще не се замисля. Иоанн, може ли да представите какво безумие? Той е професор, трябва да го върнат в първолачницата, защото той е по-слаб от най-слабия ученик на стола. Йоан бил там пред горящата капина. Виждате ли каква голяма трагедия, скъпи брати и сестри? Не, че го няма Бог. Нашето безграмотие, нашата невярна посока, в която се движим, ни удалечава от Бога. Аз към господа политици, искате да видите морето, а си купили билет за София. Там е планината и море няма. Движим се в някаква друга тяга, друга посока. И вижте тези начални думи, с които ще започна проповядването. В денят, когато чухме за вас, не преставаме да се молим и да искаме от Бога. Къде беше апостол Павел, когато чете тези думи? Ами в римския затвор. Защо? Престъпник ли беше? Не, разбира се. Това е един от най-великите следовници на Всемогъщия Христос. Кроткият, благият по сърце, който се нарича слуга Господен. Той беше в окови, в вериги, там, в ужасния римски затвор и причината беше проста – вярата му в Господа Исуса Христа. Когато им каза, че сме християни, евангелски, хората нагледате и така като отровени. Аха, от оная секта ли сте? Да, от оная секта сме. Но Мойсей каза пред кореевите непокорници, утре Господ ще покаже своите си. Няма къде да избягаш от идващият Божий гняв. Няма къде да се скриеш, нито морски дълбочини, земя, височини могат да те скрият от погледа на Божият гняв. Защото Бог е любов, но крайната фоза на Божието действие, Бог е огън, се пояждаш. Знаете ли какво казва Библията? Защото Божият гняв се открива от небето спрямо всяко едно нечестие на хората, които препятстват на пътя на Божията истина. Някой е препятствал на мен цели 40 години да намеря Бога. Училищното поведение, няма Бог, човек звучи гордо. Знаете ли, моята преподавателка, която е по биология, вика, брат Илия, дали някога Бог ще ми прости, че съм заблуждавал с ми плод на еволюирана маймуна? Виждате ли какви фалшиви неща? Ние пращаме децата си на обучение, а те ги учат нещо, което не е истина. Затова, скъпи брати и сестри, аз ви моля, смирете се пред живия Бог. Тръгнете по тази тясна, благодатна, свята пътека. Тя е винаги ограна в светлина и сигурност. Трудно се върви по тясната пътека. Аз, когато завършвах часовете в гимназията, ходех 7 км по хайдушката пътека. Тя е 7 км до Карандила. И всеки ден ходех там. Трудно е. Но тогава бях млад и лесно преодолях. От камък на камък тичам нагоре. Хората са избрали широкия път. Сложили етикета християнин, а съдържанието го няма. Ей там да запалим свещичката. Долу за мъртвия, горе за живият. Малка задушница, черешова задушница, архангелова задушница. Голяма задушница. Виждате ли? Религия, която няма нито капка истина. Религия, която съкрушава човешкото сърце и го обърква до неузнаваемост. И им се чуди на тези хора как се наричат християни. Лично аз, макар че имам такова свидетелство, роди се отроче от мъжки пол, именуваха го Илия, попа го е подписал, но аз никога не съм се наричал християнин, защото да си християнин значи да живееш така, както живееше Христос. Християнин да познаваш живият Бог. Християнин да познаваш вечността, заложена в тебе. Виждате ли колко са християни? Питам го, вярваш ли във вечния живот? И тия християни, знаете ли как ми отговарят, кавички християни, че кой се е върнал там, да каже какво има? Те не са християни. Това са имитатори, хербари, които никой не носи дъха на живото цвете. Нека Бог да ни благославя. В денят, когато чухме за вас, не престава да се молим и да искаме от Бога. Какво искаше апостол Павел? Да се изпълвате с познаването на Божията воля. Чуваме ли, скъпи брати и сестри?
да искаме от Бога, не да се губим времето в разни дреболийки. Господ иска щедро да обдари своите чеда. Той не иска като просто да събираме трошичките на Неговата милост. Той иска широко да излива в наш сърца благословение, сила и онази жива надежда, която никога не посрамява нашето човешко очакване. Той иска да бъдем подобни Нему. Той иска да стигнем ръста и благообразието на Христовата слава е вен в нашия живот. Защото така се казва в тази книга, в Писанията. Така се казва. Всеки, който казва, че пребъдва в Него, сам е длъжен да ходи така, както е ходил и Христос. Нали, трудно е това учение. Лесното е там, свещичката е попа за нас да опие мъртвие. Няма надежда. Кандилницата, тимяна, ма това са истории, които нямат нищо общо с християнството. Ако това беше написано в Библията, аз тук щях да вляза с кандилницата, растото чернотканието и да ви казвам, Господи, помилуй. Или щях да взема босилика да вера се с светена вода да я изцелявате. Такова нещо не пише в Библията. Тук пише в раните Христови, ние сме изцелени. Тук пише болен ли някой, зле ли страда. Нека да извика църковните презвитери, не да го ръсят със светена вода, а да го помажат елей. И молитвата, която е чрез вяра, ще проповдигне и избави страдалица. И ако е извършил грехове, ще му се простят. Какво беше чул апостол Павел? Кое държеше неговото старческо сърце в респект и тиха радост? Но в затвора въобще не е радост. И то особено в римския. Ами той беше чул за вярата им в Господа Исуса Христа и любовта им към всички свети. Ако ти си християнин и само за секунда се усъмниш дали има вечен живот, аз ти казвам, ти не си християнин. Ти се заблуждаваш и няма как да излъжиш Господ. Нашият Господ каза, понеже аз живее и вие ще живеете. Нашият Господ каза, живеем ли, умираме ли, ние сме Христови. Някой ще каже, ма това го е казал Павел. Не го е казал Павел. Това е казал Святият Божи Дух, сърцето на Павел и отразено на страница на Святата книга. Живеем ли, умираме ли, ние сме Христови. За мен е да живее Христос, се речи помазание, благоухание, сила, пребъдване, сигурност, хармония на този живот, на тази земя, но да умра придобивка. Защото аз знам, че в момента, когато ще скопя моите очи, ще видя величието и славата на моя Бог. Ще мога да извикам с дразновение на целия макрокосмос. Той е моят Господ Исус Христос. Когато толкова дълго години проповядах без да го виждам. Когато толкова години любях без дори и да съм виждал за секунда лицето му. Макар че аз мога да говоря много неща от небесната сфера. Мога да ви кажа, че Бог ме е изваждал от това тяло и качвал под небесната и мога да ви разказвам невероятни истории. Но нашият Господ казва, аз ви говоря за земните неща и вие не ги разбирате, нежели да ви говоря за небесните. Често пъти ние объркваме словореда на божественото изискване. Почваме да говорим за сензации, за чудесата, за възкресението, но за естествения човек Словото Божие е глупост. Спомням се тук един такъв момент, когато един човек доведе своето внуче с 6 несъвместими за живота увреждено сърце, и Господ изцели това момче и той беше възхитен, невярващ човек. Председател на фондация Свети Кирил и Методий. И той каза, брате ли, какво мога да направя за тебе? Какво? Викам, нищо не можеш да направиш. Това го прави Бог за теб и твоя внук. И един брат седи до мен. А, вика, това дето се е случило, не е нещо много значимо. Аз, вика, вървя тук в центъра на града, вали силен дъжд и метеоролозите бяха казали, че вали целият ден. Аз се нося чадъра, ама не го разпоем. Казвам, Господи, мене капка няма да капне. Аз вярвам, че не му е капанала капка. Ама трябва ли да го кажеш на този човек? Той не вярва на естествените неща, ти за свърхестествените ще му говориш. Този човек смърчи лицето си, удалечи се с внука си и повече не го видях в молитвения дом. Затова някога Господ казваше, отиди и не говори какво ти стори Господ. Често пъти е нашето неправомерно говорен, нашето буквално объркано човешко незнание как да благовестваме отблъска хората от истината. Хората не се нуждаят от фактология. Колко много знае с Библията, хората не се нуждаят. Хората се нуждаят от възкръсналият Христос.
Хората се нуждаят от истинността на Неговото присъствие в живота на човека, силата на кръста, силата на целебната мощ на възкръсналият Господ Исус Христос. Аз имам духовен баща и той се нарича Валдемар Сърдачук. Брат Иване, ти го знаеш този човек. Валдемар Сърдачук. Той е моя духовен баща, който ме откри на планината и винаги ме оставлява в моя ранен християнски живот как да вървя в Божията благодат. Един ден, той сега вече наближава 90-те години и знаете ли, сърцето му има 5 байпаса сложени. Този човек не спира да благовества по лицето на цялата земя. И то в най-трудните зони на планетата Земя. Той е почетен председател на мисия Комитет за подпомагане на преследваните християни по лицето на цялата Земя. Едвам го качихме на амвона, брат Илия Бодър седи и говори тук, а него едвам го качихме. Той се подпря така и ръцете и беше толкова слаб и немощен, че едва говориш. Буквално шепнеше на микрофона. Но знаете ли какво каза? Думи, които аз никога няма да забравя. Братя и сестри от България, не давайте на Сатана да стори онова, което успя да стори с Западната църква. Той ни ограби правото и забрави за скорошното идване на нашия Господ Исус Христос. Една църква, която не е будуваща, една църква, която не очаква скорошното идване на Исус Христос, е заспала и неблагоразумна девица. Зъл слуга, който е заровил таланта си и не мария за скорошното идване на Господаря, който му е заповядвал да го удвои. Това не е църковно ходене. Това е живот, живота на Божията слава. Сила в силата на Божието благоволение. Днеска има много велики оратори. Днеска гледам апостоли, дипломи. Брат Иване, ужас. Явно тия хора не ги е страх от святата книга Библия. Да изимат функцията на святият Божий дух. Не може да се ръкополагат апостоли. И казах на мои братя, които са и пастири на големи църкви, братя, какви са дипломи, горете ги тези дипломи. Докато святия Божий дух не дошел като огън да ги изгори. Как така изимате функцията на святият Божий дух? Библията казва и той даде. Едни да бъдат апостоли, други да бъдат пророци, други да бъдат благовестители, а други пастири и учители. Той даде. Там няма човешка намеса. Там няма говорилна на човешката мъдрост. Там няма буква, която убива, а е движението на могъщият Божи дух, святата кръв и милосърдието на кръста върху нас. Нека Бог да ни благославя. Зато и в денят, когато чухме, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се спълвате с познаването на Божията воля. Забележете, но не как да е, а с пълна духовна мъдрост и разбиране. Разбирате ли? Да не сме като дечица, о, онова чудо станало. И аз виждам, ходят там, кой по Кръстова гора, кой ходи в други форуми, брилянтин, колкото искаш, конферентни християни, а го няма Божия дух. Скъпи брати и сестри, време разделно е. И ние човеци трябва да разберем колко много се нуждаем от тази необходимост, познаването на святата Божия воля. Бог е Бог, който говори на индивида. Бог е, който лично, индивидуално обича всеки един от нас. Той иска ти да разговаряш с Него. Той иска ти да поискаш от Него. Той иска ти да познаеш истината и да заживееш завинаги в нейната свята свобода, Христовата. Нека Бог да ни благославя. Виждате ли, знание колкото искаш, но то не те ползва. Знанието обикновено възгордява човеците. Ей, колко титли завършил. Моята дъщеря, например, Мариана, е 3 магистърски образования. Ако видите дипломите им, само в една от дипломите има петица. Всичко друго е отгоре до долу шестица. Но тя не се е възгордяла и да маха дипломи и да говори. Татко им говори, защото се радва за нея, защото тя е смирена. Защото тя е християнка. Значи, ако е постигнала това, не е защото е много умна, а защото това е дар от Бога. Всяка една дарба, която притежава човека, всяко едно добро дадено на човека е дадено от Бога. Такива хора трябва да се смиряват, за да виждат височината, дълбочината и широчината на неизчерпана Божия любов, излята в нашите човешки сърца, чрез даденият нам святи Божий дух. Многото знание възгордява човек, но познаването смирява. На 15 юли в 18:01 минута българско време, след личната ми среща 90-та година с Господа Исус Христа,
Аз гордният, арогантният, отрицателят на свърхъестественото смирих себе си. Хвърлях тази мерзостна дрипа на човешката себе правда и тогава Бог ме облече в неговата мантия. Виждате ли, брати ли, облечен в Исони Моро, духовен аристократ, сила от силата на Бога, милост от милостта на любящото Христово сърце. Виждате ли тази духовна мантия? Виждате ли този 32-годишен човек, облечен в царствена власт и сила, в кротост и смирение? Ами, на толкова съм, на 32 години. Защото старото премина, всичко ново е. На 1 юли 90-та година се родих от Божия дух и реших да вървя по този път на чистота, красота, благоденствие и Христова радост. Някои се мислят, ей, ще забогатеем и имам един приятел. Ела да видиш, за 220 хиляди съм оборудвал апартамента си. Като влязах шикарно с работи, той 220 хиляди, почти четвърт милион. И сега, вика, ще съм много щастлив. Викам, Веско, Веско, от сега нататък ще бъдеш много нещастен. И един ден го гледам, върви по центъра и си говори сам, клати се главата. Мислиш, че някой излязъл наскоро от Карлуково. Викам, Веско, как е? Мане, мане, всичко се срутва в живота ми. Ага, значи изтеква твоята минута на радост, скъпи приятелю. Знаеш ли какво казва Библията, скъпи приятелю? Тържеството на беззаконци е кратковременно. И радостта на безбожния е минутна. Ти може и милион да инвестираш в този апартамент, но след 60 секунди тревожно щастие всичко потъва в тъмнина. Радостта е дар Божий. Радостта е състояние на човешкия съвъзкресен от Божия дух, които свидетелстват сме Божии и са наследници на Христос. Аз имам дразновение да го кажа това. Сега мога да отида и тук на площадка Жени Митър с всичка сила да извикам: Аво, отче! Някой ще каже: да, брат Илия, му хлопа дъската. Дама небето ще отговори: вижте каква любов е дал нам Отец. Да се речем Божии чеда, а и такива сме. Аз слушам Божият глас, Божиите наставления, вярвам в Неговата справедлива Божия милост. Общественото на мнение на Байван с бялата аба, брат Иван, не Байван с бялата аба, има такава поговорка, въобще не ме интересува. Сега наскоро пак ще бъдем в Карлово и обикновено много често след Карлово посещаваме и така нареченото царско граче Баня. Цар Борис е ходил, харесвали там минералните лечебни извори. И интересното е, че като приключим службите, един човек, собственик на ресторант, кани екипа ни на тържествена вечеря. Слага от най-доброто най-доброто. И аз много заинтригуван го попитах, защо слага всичко това? Ти никога не си бил наше събрание. Какво те кара да канеш, брат Илия, екип на тая тържествена вечеря? Вика, брат Илия, вие си от онези духовни будители на България, която много се нуждае от това, което говорите. Но общественото мнение не говори добре за вас и аз съм обществено известен човек, града, за това не идвам. А, викам, така ли? Искаш ли ти кажа какво мисли Господ за общественото мнение? Ма той вика, и това ли го пише в Библията? Викам, всичко, що е полезно за поучение и знание на човека и предпазване от заблуждението, го пише в Библията. И му разказах случая Саир. Свещеник Еир, неговата щерка умираше. Никой в Самария, Галилея, Юдея не беше казал, аз съм възкресеният на тази земя. Сърцето на този първосвещеник търсеше Господа. Търсеше последната надежда инстанция за неговата дъщеря. И когато го намери, той се обърна с кротост, смирение и респект, рави, се рече учителю. Моята щерка умира. Интересно, че Христос не коментира поведението на бащата, но го последва. Целият ресторант спряха да вечерят и да слушат какво казал Исус за общественото мнение. Когато наближаваха мястото на скръбта, дойде слугата и съкрушен каза: не прави труд на учителя, твоята щерка умря. И това беше съобщение от първа ръка, абсолютно автентично и истинско. Твоята щерка умря. Представете се какво е станало в сърцето на Ир. Всичко се е сломило, всичко е мъртво. И чак тогава Христос го погледна и каза: не бой се, Ире, само вярвай. Кого да вярва? Първоисточника на истината, слугата? Или този, който му каза: не бой се, Ире, само вярвай? Народа казваше: луте, бяс има в него.
Не е ли това синът на Йосиф дърводелица Мария, която ние познаваме? Народа така нарече Господа. Но сърцето на Иир избра думите Господни. И когато наближиха място на траура, къщата беше обкръжена от хилядно множество и забележете, и всички плачаха. Сиръч общественото мнение изразяваше скръп по малката девойка, която току-що беше починала. Спомните ли какво им каза Христос? Не плачете. Девойката само спи. Каква беше реакцията на общественото мнение? И всички му се присмиваха. Знаете ли защо? Защото никога не са плакали. Това измислено обществено мнение е маска на лъжата. Аз ме интересувам мнението на моя небесен Отец. Интересувам мнението на Пресвятата Троица. Интересувам мнението на изговореното свято Слово Божие. Никога не са плакали. Ако някой истински плаче, с истински сълзи, това е Агнецът Божий. Онзи, който застана на Елеонският хълм и плачеше за Иерусалим, а днеска плаче за цялото човечество. Иерусалиме, Иерусалиме, колко пъти се опитах да ви събера и скрия, както квачка крие пилците под крилете си, но вие не пожелахте. Пилците са сигурни под крилете на майката. А ние, християните, сме сигурни под крилете на Божията благодат. Защото тези криле ни издигат над обстоятелството на злото. Този святия и Божий дух ни взима в ръцете на Божията преградка и издига нагоре, нагоре, нагоре светлина, чистота и недосегаемост на злото в нашия живот. Нека Бог да ни благославя. Така, забележете. Нашият Господ в тези думи, които четем, е обещал да ни подкрепя с пълна сила. Забележете думата пълна сила. Според Неговото славно се могъщество, за да издържиме и дълго търпиме всичко с радост. Аз се чудя как може в християните да има депресия. Чудеса, какво е това депресия? Ако Господ е с нас, кой ще бъде против нас? Господ е казал с пълна сила. И аз винаги вярвам на Неговите божествени думи. И аз ги виждам реализирани в моя живот. Да не мислиш така безветрено, брат или екип, пътуваме и всички викат, слава на Бога, о, брат или е дошел второ или хилядно. Знаете ли колко пъти опити за покушение върху нашия живот? Ама ние сме подкрепени с пълна сила. И защо искат да ни убият тия хора в крайна сметка? Защо ни мразят в крайна сметка? Не много простичко, Господ обясни защо. За да се изпълни изреченото от пророците, без причина ме намразиха. Спомним се случая, идваме от Сеянс, това е Сибир далечна, Иркутска област, и пътуваме за крепостта на дявола, Усолие Сибирски. Като се отидете на картата или в интернет, може да видите Сеянс, Усолие Сибирски. Там е сърцето на демоничния свят. И ние наближавахме вече в полунощ и числото беше петък, 13-то число. Тогава сатанисти бяха измислили вариант да ликвидират брат или екип. Наближавайки този град на ужаса, гледаме буквално в нашото плато фронтално кола. В първи момент са загасени фаро и си помислихме, че е аварирала нещо и ние намалихме. Но разбрахме, че не е аварирала, а със всичка сила фронтално върхлита върху нас. Само успяха сестрите, които бяха напред седалка и брат Валю, а нямаше време да реагираш. Тя се движиш с максимална скорост фронтално и ставаш на пихтия. Аз бях отзад, само се затворих очите в очакване на смъртта, но удар не последва. Искам да я попитам, не ви ли звучи малко странно, как така не последва? Като ние виждаме буквално 2-3 метра фронтално, как се забива върху нас колата. Знаете ли защо не последва? Защото сме пазени с пълна сила. Според Неговото славно всемогъщество, за да издържиме и да го търпиме всичко с радост. Това не са приказки Алфа Лейла Олейла на арабски хиляда нощи и наши Геризада, а реални събития, реализирани в реалния живот на християните и полицията на цялата земя. Обърнах се назад и знаете ли какво видях тази Тойота Королла? Нощта ни е така мрачна и тъмна, както в България, и видях очите на този злодей. Той беше шокиран как така ни наудари в таран. Той като камикадзе искаше да не уби, себе си да уби. И сигурно премислиш дали да наудари назад.
но нашата кола е микробус и най-много себе си да убие. Обходена и със всичка сила върна на обратна посока и фронтално тръгна към нас. Сега ние разбрахме, че това не е случайно мираж и видение, а реален камикадзе. И успяхме само да кажем: Господи, помилуй го, дали това можахме да кажем. И знаете ли какво стана? Неговата кола угасна малко преди удара. Когато се заравихме с него, той е та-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 та. И ние преминахме, защото Господ изпълнява своите обещания да бъдем пазани с пълна сила, според Неговото славно всемогъщество, за да издържиме и дълго търпиме всичко с радост. Скъпи брати и сестри, времената са добри и Господ все още приканва човечеството към покаяние. Господ Исус Христос все още остава отворена врата на своето милосърдие. Знаете ли какво представлява човешкия живот без Господа? Представете си една стая и ние бием по този железобетон на панела да излезем от стаята. И понякога може по-твърта глава да отчипи нещо от хоросана и да каже: ей, голям успех. Малко така нещата просветнаха. Това е живота без Господ. Бием по хоросана и се чудим, що не боли и все по-объркани и объркани ставаме. Исус Христос каза: аз съм вратата. Аз съм вратата. Тя е отворена широко за нас. И е само една крачка от спасението да влезем в тази врата. Така казва Господ: направете една крачка към мен и аз ще сторя две благообразни, божествени, ангажиращи, бастински, закрилни завинаги във вашия живот. Добре, ма къде е тази крачка? На северо-исток, северо-запад, на юго-исток? Крачката се нарича смирение. Без смирение няма как да се покая, скъпи приятели. Защото Бог продължава да се гневи на хората. Продължава да се гневи и на гордите. Защото гордостта предшества всяко едно човешко падение. Лично мен са му учили в училището, че човек звучало гордо. Каква е тая гордост? Да измислим войни, насилие, да се мразим и да бъдем по-страшни от животинския инстинкт. Какво гордо има в човека, в грехопадналия човек? Знаете ли кога ще прозвучи човек гордо и ще има стойност? Когато застанем зад единицата. Защото колкото и нули да ги събираме, човешки същества, 8 милиарда, ако пред тези нули не застане единица, Творец Създател, ние оставаме сафар, шей. Сафар е литературният израз на нула на арабския, шей народния. Две нули. Ей, това сме хората без Бога. Но когато застанем, ей, там зад единицата, ние имаме стойност. Ние разбираме смисълът. Ние обмандряваме. Ние сме полезни за семейството си. Ние сме полезни за обществото си. Ние сме и полезни за небето. Нека Бог да ни благославя. Ами, брат Илия, буксува на първия или втория стих, няма значение, но аз искам да ви кажа и да благодарим на Небесният Отец, който ни удостои и пресели в царството на възлюбеният Божий Син. Сега, колкото и да не обичах химията, толкова много обичах българския език и литературата. И историята, разбира се. Вижте това изречение как е написано. В минало свършено време. И ни удостои и пресели в царството на възлюбеният Божия Син. Минало свършено време. И аз се чудя на християните каква голяма скръп очакват. Ми ние в денят на новорождението сме в царството Божие. Ние сме влязли. Там няма страх и ужас, голяма и малка, скръп, средна и не знам каква си. Там е радост и вечно веселие. Там е радост и вечно веселие. Постоянно гледам по форумите, пишат, аз не гледам, ме чувам, защото аз по форуми нито влизам, нито пиша, нито се интересувам. Там се хванали за гушта доктрини, кога ще награва Господ, кога няма да награва, кой по-по, кой по-на-най, кой отясно на небесния отец да седне. Скъпи брати и сестри, времената не са за спорови. Тази сентенция на дявола трябва да заличим от нашето съзнание. Дявол е измислил една невероятна дума. В спора се раждал истината. Че аз не съм видял до сега в спор да се роди истината. Колкото повече спорят парламента, толкова по-не се доближаваме до парламент. Вярно ли е това? Аз съм цесакаран, пък ти ми гарай да казвам кой, че синито било по-добро. Никога няма да му убиш, защото аз съм към червеното и толкова. Спор не се ражда истината. Истина се ражда в кротко и смирено, съкрушено пред Бога сърце. Когато на 1 юли аз казах: Господи,
Днеска чух, че съм мъртъв в духовната сфера. Днеска чух, че се нуждая от Твоето съвъзкресение. Днеска чух, че Ти си жив Бог, който ме обичах. Днеска чух, че Ти си ме създал за високи и неизследими по богатство стандарти вечен живот, чрез вяра в Твоето име. Аз искам да бъда съвъзкресен от Божия Дух. Искам да се родя от свише. И какво се случи? Ми на 1 или 90-та година се роди едно малко пеленаче Илия Миланов. В днешния ден седи пред вас на 32 години. Разказвам случая миналата година. Предния ден, преди 1 юли, викам жена, трябва да купуваме тортата и свещичките с 32. И аз ходя там в една сладкарница, хубави торти правят. И в този момент позвани външния звънец, отварям една много красива млада жена. Усмихна ми се чаровно, им подаде някакъв пакет. И аз го взех, погледнах към нея, но тя хукна по стълбите и не разбрах коя тая жена и защо е дошла. И когато влязах, знаете ли, отворях пакета, какво имаш? Торта. И на нея беше поставена цифрата 32. 32 годишна Илия. Родение на 1 юли 1910 година за стандартите и славата Божия, за любовта и страданието на кръста. Нека Бог да ни благославя. Ето е реалността на християнството. Вечен живот. Противен случай е една религия, която не те ползва. По-хубаво слушай тия оратори. Ако искаш някой те разплаче и разсмей, отиди, купи си билет сълза и смях. Веселие, радост, плач. Тук говорим истински стойности, които са непроменими. Господ е казал, който призове Господнето име, той ще се спаси. Той ще получи този вечен живот. Той ще получи назидание, наставление и милост и закрила на тази земя. Защото Бог се ангажира не само на думи, но и на дело. Пазени с пълна сила. Според Неговото славно се могъщество, за да издържиме и да го търпиме всички с радост. Последно време дори не питам колко от вас вярват. Последно време аз задавам въпроса, ти, скъпи приятели, новороден ли си? И знаете ли, аз съм сигурен, че за размисъл една хилядна секунда е много. Веднага в умът се ражда, какво е това или аз съм новороден? Брат Иван Морунов, ти новороден ли си? Мислиш ли въобще? Да, казваш на секунда, защото той е новороден. Не се колебай. Всеки един новороден казва, който е новороден да се издигне високо ръката сега. Издигнете новородените хора ръка. Някои не издигат ръка. Тук гледам на първия ред. Нищо, някои не издигат. И това е добре. Защото не са новородени. Сега е момента да го сторим, скъпи приятели. Да поканим Господ да ни се възкреси. Да поканим Христос да воюва вместо нас в трудният, невъзможният за наш човешки ден. Да поканим Христос да превържи нашето човешко объркано сърце и както обещава пророк Малахия и на третия ден да го изцери от болест, от терзание, от въздишка, от горест. Това е Бог. Учението му е учение на радост. Самият Господ казва, това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да бъде пълна. И тая моя радост не е имитация. Аз живея в този мир, Господня радост. Когато ми казах, че ми предстои иновативна операция с изход много малък шанс, знаете ли какво стана? Всеки се макарях някой 5-звезден хотел, ресторант на тържествена трапеза. Някаква с много малък изход. Еми, значи ми е приключило времето. Горе на небето. Славата, величието, светостта на кръста. Нека Бог да ни благославя. Нямам страх от смъртта. Нямам, защото то няма смърт за нас, християните. Ние сме безсмъртни. И не само християните, всички са безсмъртни. Само, че след смъртта настъпва разделение ад или рай. Да се надяваш на молитвата на попа, да се надяваш на молитвата на ислямския там велможе, ходжата, първенеца, да се нуждаеш на будиста, мулата, няма да го бъде. Смърт и със смъртта настъпва съд, ад или рай. Друга ситуация няма. Пътя го избираме тук, скъпи брати и сестри. На първи ли аз избрах рая, избрах сигурността, избрах мощната закрила на живия Бог, избрах благодатното водителство на Святият Божий Дух. Нека Бог да ни благославя. Всички, ще помоля, които не са новородени, да се издигнат ръката пред Бога. Да, благодаря за вашите ръце, благодаря и за вашите приятели. Така не се срамувайте. Нещо срамно няма в тази работа. Издигнете ръка, точно така. Високо издигнете да видя вашите ръце. И там се издигат още. Благодаря за вашите ръце. Какво значи да се новороди?
Ами ако го питаме това момиченце дали се е родило от помирисан цвете или пък щъркела го е донесъл, то ще каже, няма щъркел дядо Илия, нали? Защото дядо Илия го лъжаха, като беше малък, че щъркел ме донесъл от топлите страни. И аз до 5-6 клас вярвах, че щъркел ме е донесъл. Ей, викам, какво манит съм бил, дребосъче, вклюна се този щъркал в черво зеленаково да му докара. Тие не може да ги излъжим, те знаят сексологията по-добре от нас. Знаят, че трябва да има съвкупление, да има мъж и жена, да има сперматозоиди, клетка се роди човек. Ей, това е реалното новорождение от Святия Божий Дух. Днеска вие няма в някаква духовна алергия или пък в духовна размисъл, а реално Святия Божий Дух ще ви новороди, се възкреси и подари вечен живот. Нека Бог да ни благославя. Ще помоля хората, които издигнаха ръка, тяхна привилегия и радост, нека да се справят прави и заедно ще помолим с тази кратка молитва. Заповядайте, които издигнахте ръката си, за да помолим Господ да ни прости греховете. Браво, моето момиче, и тая девойка става. Браво на това момиче и на младия човек. Ето, те разбират, всички сме грешни. Ако мислите, че ние, малките деца не грешат, не грешат. Даже такава диволия ще измислят, дето вика старите хора, ще скъсат нервите много повече от възрастен човек. Сега да решат да го правят. Нали е така? Децата не са невинни. Не случайно Господ каза, ако не станете като децата, никак не може да влезете в Царство Божие. И дълго мислях, защо точно в Царство Божие да станем като децата. Знаете ли? Не можах да се сетя. Те, че са невинни, не са невинни. Те са грешни, както всеки един човек. Библията казва, в грях на дъщна майка ни, няма праведен нито един човек, всичко в купом се грешихме. Куличев каза, Господи, какво искаш да кажеш, ако не стане към децата, не можем да влезем в Царство Божие. Знаеш ли какво чух? Децата са беззащитни. Отделени от родители, те не могат да живеят дълго. Особено пеленачето. И ние, ако не разберем, че сме беззащитни, сме слаби, че не можем нищо с тия мисли и ум да направим, тогава непременно ще влезем в Царство Божие, както и го сторвате в тази минута. Нека Бог да ви благославя. Знак на смирение да положим дясна ръка на сърцето си и да се помолим с тази кратка молитва, която аз наричам молитвата на кая се грешник. Нека да кажем така на глас думите на покаяние. Отче святи, аз ти благодаря за Твоята божествена любов и милост, която показваш мене грешния човек. И аз те моля, Господи, прости ми греховете, извършени в годините на моето човешко незнание. Съвъзкреси ме, че Святият Божий Дух, аз приемам Исус Христос за личен спасител, защото Той е Бог и няма други богове. И те моля, Отче, в името на Христа запиши името ми в книгата на живота, в името на Отца и Сина и Святия Дух, животворяща, вечна и любяща Троица. Алелуя! Амин! А сега бих ви казал, добре дошли в Царство Божие. Добре дошли са възкресени деца в святата преградка на Христовата вечност. Нека Бог да ви благославя. Запомнете този ден. 11 ли сме днес? 11. 11 март до година какво правим? Тортата и свещичката едно. Ще навършим една година. Една година от вашето духовно рождение, една година от вечните стандарти на непреходното Божие царство. Нека Бог да ви благославя. Нека да вземем местата си. Какво правят рожденците ми? Поздравяват го било по радио, телевизия, рожденника го поздравяват. Ние тук нямаме радио, телевизия, но имаме хвалители на живо, братя и сестри. Я заповядайте да прославям Господа, да изпеем на тия рожденци една песен за Божия слава. Обикновено пеем онова, което е толкова красиво. Обръщаме се към Небесния Отец да му благодарим, който днеска ви привлече. Отче святи, ти си добър, казва тази песен. Твоята обич ми дава живот. Знаете ли кой е написал тази песен? Един наш съгражданин. Представете си смърт, която витаеше на този човек на 26 години и майка му там, отдясно в него, радкната с тази последна степен. Майка и син умирах. Тогава ние проповядахме в киноединство, майка и син дойдоха и Бог изцери майка и син. Напълно ги изцери. И брат Тончо написа тази прекрасна песен. Отче святи, ти си добър, твоето обич ми дава живот.
Той беше един от най-добрите риболовци. Ние с брат Иван сме риболовци, ама той е експерт в риболова. Да няма риба в аквариум, празен, ще извади, дето се казва образно. Връщайки се от риболов с екип от църквата, фронтално го удараха и брат Тончо, ангели Господни го заведаха в рамото лоно. Той беше в нашия екип. Когато саркофага влезе през вратата и го сложихме тука, аз седях ай там в ляво, негова съпруга по диагонал Петя, цялата църква се изправи, запяхме: Отче святи, ти си добър, твоето обич ми дава живот. И аз гледах как негова съпруга Петя също пее. Очите й бяха пълни със сълзи, но имаше един невидим и реален блясък и разбиране, че ако има кратковременна раздяла на тази земя, има вечна среща в светостта на живия Бог. Няма да забравя думите на нашия пастир от този анвон брат Атанас Валканов. Той каза: скъпи братя и сестри, нашата църква веднъж завинаги загуби един прекрасен глас и една прекрасна китара, но небето веднъж завинаги придоби един прекрасен глас и една прекрасна китара. Бог да ви благослови с тази прекрасна песен. Отче святи, ти си добър, твоето обич ми дава живот. Отче святи, ти си добър, да, ти си добър, твоята рожден ден. Може да вземем нашите места. Изпълнявайки порядъка на Божието изискване, първом потърсете Божието царство. Среч, покайте се, новородете се, влезте като законно новородени чада, не трошички, а хляба на живота да едете, ами следва останалото, всичко останало се прибавя. Част от това всичко останало е и божествено изцеление. Ние постоянно пътуваме, вчера бяхме в град Шивачево и аз никога не бързам сега да разбера какво се е случило с човек. Аз вярвам на трайните изцеления. Минат една, две, 10, 15, 20, 30 години, търси свидетеля, той е на мястото и е напълно здрав. Защото, както казва моя набор, изцелен от скоротечна форма на рак, Димитър Димитров, когато Господ ликува, той не се шегува. Митко тая година сега да премисля, навършва 32 години от неговото 100% изцеление от скоротечна форма на рак. Този млад човек, тогава на 41 година и аз бях на толкова, професионален шофьор, запала с автобуса в Ямбол, стресово започва да гаси, впоследствие повръща кръв, удава го на някаква кръвяща язва, но
се оказва нещо друго. Тръгвайки към Пловдив, бензина стига до Сливен. Бензина в криза тогава, 91-а година, купонни, няма да ти налият. И те са принудени да влязат в нашата белодробна болница в Сливен. Когато Митко видял тази порутена и изкъртена сграда, рекал, жено, маха има от този затвор, от този филм на ужаса, като гледам, аз ще се умра, вика, в тая болница. Пък един старец каза, ми чудо ми ти, вика, е, момче, ти не дей гледа колко е порутена и стара болница. Тук лекарите са много добри. Това мотивира, вика, да остана в тази болница. И когато направят изследвания, пишат 162. Като напишат такава диагноза, това е най-смъртоносната скоропостижна смърт. 162. Белите дробове се обземат бързо от метастази, преминавайки в черния дроб, плеврата, костната система и човек приключва за 30 дни. Казва, Доре, съжалявам, и това е 162. Но моя набор надживява тия 30 дни, доживява и до 33-те, когато масло от устата, от ушите, ануса му изтича кръвта и той спада в кома. Дора разплакана отива към автогарата да приготви смъртта на мъжа си и наши съграждани, виждайки, че плаче, съчувстват и питат какво има, разказват случая и казват, ми що не отидеш в шатол, пия там, брат Илия се моли и стават чудеса. Помням, дата беше 16 март 1991 година. Тя дойде и ми разказа за моя набор, аз казах, донеси една дрешка, дрешка носим, нали? Това е дрешка за страдащи. Защото така пише в Библията. Ние не си го измисляме християните и да интерпретираме неща, които не са библейски. Тя донесе потника и аз се молех над потника. Когато отива, той човек е една лука кръв под него, почти бездиханно тяло, едва му се надига гръдния кош. Казала, бе, къде да го обличам? Той е взел, дал, вика, Митко и слага потника на гърдите му. Които сте гледали по българска християнска телевизия, Димитър разказва, пък е специален филм с не божествено изцеление за него и други свидетели, скача със всичка сила, се засилва към огледалото и пред камерите казва, гледам се в огледалото, кожа, кости и брада. Абе, аз съм бил нищо човек, бе, как съм живял? Той е бил нищо човек. И що може там да изяде в шкафчето, го изял? 16 март. На 19 март рентгеноскопиите показват кристални чисти бели дробове, черния дроб и плеврата като на младенец, костна система освободена от всички метастази на рака. Доктор Досев толкова много оплашен, защото вижда, че това е невъзможно. Това е край, финал, този кръв не са му приливали. Митко, кой така изсери, век? А пък Митко се усмихва и каза, докторе, аз намерих един доктор, който когато лекува, ти си много добър доктор, но той доктор, когато лекува, не се шегува и това е Господ Исус Христос. Досев се сваля очилата и каза, ей, Митко, това дядо каза едно много вярна истина. Само Господ ти изцерил. Под въздействието на това голямо свидетелство, сина на доктор Досев, той не излиза от молитвения дом. В най-старата съборна църква посещава и моята съпруга на 2 февруари влязаха във водно кръщение. Дойдоха негови колеги от Бургас. Няма такъв човек, брат или е? Мъж и жена карат тирови. Ходехме на 7-ма петилетка, ами сега викам, 7-ма петилетка ли? Не, възраждане. Викам, да, възраждане. И няма такъв човек. Ами няма. Ами то са минали 30 години и повече, нали? Няма такъв човек, това не може да бъде вярно. Викам, момент, ма я се успокойте, викам. Звъня на пастир Янчо, пастир на църкът. Викаме, брат Янчо, търсят брат Димитър, не могат да намерят. Къде се намира? Дай ми телефона. Той, брат Янчо го знае. Звъня на Митко. Митко, къде си, бе? Колегите търсят. Солун съм, вика, товаря Оливията и пътувам за България. Викам, да се срещна с тези хора и да им свя. И те дойдоха се извинят от Бургаслето и. Защото видяха факта на реалното божествено изцерение. Видяха факта на чудото. Миналата година дойде един човек в нас, от Виена. Колега, музикант, брат Иване, завършал академията, свири в Грац, лирик, опера, класик. Да, ама умира, млад човек, Огнян. 20 година там стажува в Австрия и метастази в простатата, метастази в белия дроб. Неговата съпруга каза, Огнян, я гледах един филм там по интернет. Абе, с чудеса ставали в България. Има телефона на този човек. Той рекал, какъв човек, аз утре съм на прегледи, финално всичко е катастрофално при мен. Тя казала, бе, отиди,
Тая вечер ще се върнеш обратно. Има сутрешен полет Виена, Варна и Варна, Виена вечерен. И той дойде, със рента кар дойде в нас, невярващ човек. И аз му говорих както и на вас. Дали един човек, аз благовествам със силата на духа. При Огнян за личен спасител, ако някой иска да види цялото свидетелство, е тук в телефона ми. Брат Иван, ако искаш, напиши на Вайбера, аз ще изпратя свидетелство на този човек, лично да го чуят хората и да го видят, нали? Той се завръща. И когато му правят изследванията, той ми пише, брат Илия, без никакви медикаменти, без никаква намеса. Простата, когато дойдох, беше там, аз не го разбирам. Песе какво го е написал, 13 единици. Сега 004, с много удивителни го наслагал. Това нищо каза. И аз мога да летя от радост и да славя живия Бог. Но аз не бях доволен, че е 004. Защото знам, че когато Господ ликува, няма 004, а 3 кръгли нули. Когато бях там... Много година карахме в София като невярващ човек и Васко Кеца, Васил Найденов наживо. Стоян, приятелът ми сръбнал порядъчно като Нова година, аз шофрирам, а пък полицаите ме спират, а той пиян вече. Старши, остави го този човек, бе, вика, той никога не е пил. А вика, няма такава работа, че го проверявам, как не е пил, да хъщеля на реки. И знаете ли, като надух трегера? Три кръгли нули. Старши, де си виждал ти 3 кръгли нули, вика бе? Тук в София всички ти пият. Така че аз съм удовлетворен, когато видя 3 кръгли нули. Нищо няма. Март месец правят изследване, от 004 няма абсолютно нищо, няма метастази в белия дроб. Този човек дойде в Сливен да прославя Бога и стана един голям свидетел, че това, което е невъзможно нам, човеците, е възможно за живия Бог. Нека Бог да ни благославя. Реални свидетелства на реално живи хора, реално срещане с Бога. Там, вашата църква, която е до младежкия дом, има една учителка, която беше фатално болна от рак, финално болна от рак. 20 години са минали вече. От нейното пълно здраве. И аз като отида, винаги я намира на третия ред средата. Тя усмихната, чаровна жена. А ако идите малко по-горе към Поморие, пастъра ми се обажда, брат Ангел Чурбажиев, аз Чурбажийски го наричам, мисля, че Ангел Чурбажиев се казва, брат или една жена, вика, умира тук от нашата църква, мъже им почина, дъщеря им 14 годишна в пълна депресия, ще дойдеш ли? Аз веднага тръгна да се моля. То беше по обяд. Влизам в църквата, се мислях, че жената ще бъде църквата припълнена от народ. Народ, народ. И знаете ли, ами тази жена... който гледа Български християн телевизия, дойде в телевизията и свидетелство. От рака няма и помен. Слава да бъде на живия Бог. И това продължава година в година. Защото Бог е реален. Той изцерява в пълнота. Наскоро бяхме в Монтана. И една жена се доближава сега. Коса. Руса. Викам, усмихнато, какво викам е мъжено? Я пипни косата ми, викам. Викам, защо? Бе, провери, вика, дали изкуствена или естествена. Аз се пипам и тя е естествена коса. Ма беше, вика, изкуствена. В Магама, София бях дошла, защото нали, жената падала коса и то е неприлично жена гологлава да ходи. И собственичка на Магама, Вили Борчуко, е доведена на събранието. И Бог ми изцери, каза брат Илия. И аз съм в молитвения дом. Също мога да ви кажа с прокурорката на Монтана, на която им даваха само една година живот и тя решила да отиде на младини поне една година да живее като манастира, като монахиня. Научавайки за нашето събрание дойде, сега е в блестящо здраве, върши прокурорската работа и един голям свидетел. Че това, което е невъзможно нам, човеци, е възможно за живия Бог. Така че очакваме и вашите свидетели. Аз зарато и го разказвам ти на сърча, сестро. Това е реален Бог. Сега се издигане на ръка. Нека да представим нужди на страдащи, близки, хора, които се нуждаят от Божествената меса и Божествено изцерение и ще се молим за тях. Разбира, ще се молим за хората, които вие представяте и чрез дрешка, които носят дрешка, нека държат в ръка и когато си приберат и я дадат на страдалица, той да благодари на Бога и в продължение на няколко дена да носи тази дрешка. И аз се сдигам ръце, Господи, за множество хора, които вярвам, че ти докосваш тази минута и изцеляваш. Нека да се изправим в Божието присъствие, знак на смирение и покорство да положим дясна ръка на сърцето си, да затворим очите си и заедно да се помолим с тази кратка молитва на живия Бог,
казвайки така вече това е молитвата за божествено изцеление. Нека да кажем: Отче наш, небесни наш Спасителю, молим Те, Отче, в името на Господа Исуса Христа Те молим, стори това изцеление, защото Ти толкова възлюби света, че даде Своят инороден Син, за да не погине един, който вярва в Него, но да има живот вечен. И ние отново се връщаме при изворът на Словото, в което Ти си казал: там, където двама и повече хора са събрани в Моето име, и аз съм там, и ние вярваме на Словото, и ние се оставим в Твоята божествена десница, и ние се оставим в Твоята благодатна воля, и Те молим в името на Христа. Жой фарловало вривидейт, в името на Господа Исуса Христа извикваме творско чудо. Всички поражения и заболявания в тези хора да бъдат премахнати отстрани със силата и действият на Святия Дух в името на Господа Исуса Христа. Ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Също така Те молим, Небесни Отче, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени чрез дигане на ръка или чрез дрешка. Защото ние знаем, че за Тебе е Твой обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Алилуя! Амин! Нека с радост да кажем: благодарим Ти, Господи, за изцелението. И да заемем местата си, скъпи братя и сестри. Аз казвам, хората, които са с костни заболявания, обикновено болката се усилва. Многократно може да се усили в тия три дни и някои хора се отчаяват, казват: еми то нищо не се случи. Не, случи се. Бог е започнал целебният процес. Така да изчезнат тия болки, че повече да забравите, че са появявали. Аз не казвам, че молех за 3 милиона и половина, колкото са идвали в наше събрание и всички ти оздравяваха. Не е така. Но мога да разкажа стотици по стотици хиляди на изцелени хора. Хора, които и до ден днешен свидетел, с където от един полицейт на цялата земя, че имат реалното свидетелство на чудото, извършено от кръстовата ръка. Така че чакам вашите реални свидетелства и моля, когато направите и минете през контролните лекарски изследвания. Сега бяхме в Шилачево. В Шилачево, и като че ли оня ден беше, когато този млад човек от чинто до вилната на Прасковата, брат пастера го докарал тук в Сливен, нема намерил, отишли в Ромската църква долу при брат Сашо. Там има голямо помазание, сила и действието на Божия Дух, брат Василев. И когато влизат, ние бяхме гости на църква. Този млад 32 годишен човек, знаете ли как го докараха? Желтур, скелет, прибледнял, спрала функция на двата бъбрика. И когато го вкарат тук в нашата болница и видял тия кръгове как се върти кръвта, той се ужасил. Това ли ми е съдбата през два дена да въртят тия кръгове? Знаете ли какво стана? Снощи той беше в Шивачево. Дойде от Чинтило в Шивачево, 15 години желязно здраве. 15 години нови бъбраци. Защото не се очудваме, когато монтьора, създател на Мерцедес, да смени карбуратора. Ми казваме елементарно нещо. Създателят на тялото му елементарно да даде нови бъбрици, нали разбирате? Два нови бъбрика. За нас е чудо, за Господа е едно обикновено действие на Неговата неизследима мощ, сила и всезнание. Нека Бог да ни благославя. С издигане на ръка, нека да благодарим на Бога, да благодарим, да изкажем нашите благодарности. Брат Иване, няма да пропусната покане, тук е, заповядай, братко. Сега усмихва се, но заповядай. Няма да зариваш талантите си, ние бяхме екип от 36 човек. Той беше един от нашите съекипници. От тогава с тези славни години, 91 година, се познаваме и се радвам, че след толкова много години, 32 години, отново се срещаме на същия път. Пътя на Божието благословение. Амин. Слава да бъде на нашия Господ. Сможе да смъкнете ръцете. Благодарихте, нали? Не толкова ръката е важна, колкото в сърцето да благодарим на Бога. Ами за мен е привилегия да съм тук. Ние сме набори с Него, въпреки че Той е много по-голям от мене, но по едно и също време сме повярвали, около един месец разлика.
Даже аз съм малко по-голям, с един месец от него, щом той в юли е повярвал. И аз бях един човек, който не познавах Бога. Утах се, завършил съм консерватория, музикант. Стоях доста в чужбина, работих там. Смятах, че ще спечеля много пари, разведох се с жена ми. Исках да се оженя за германка, за да мога да добия и гражданство в Германия, да извикам след това, да се разведа, да извикам жена си и семейството и да стана германец. Но Бог е имал друг план за мене, върнах се в България, повярвах. Още в Германия успях да разбера същността на Евангелието и благата вест. И Бог показа милост към нас. Оженихме се отново с моята жена и сега имаме един прекрасен син, който миналата година направи сватба и чакаме вече внуче второ и благодаря на Бога. Върнах се при същата си жена и се ожених втори път за нея, да. Какво искам да ви кажа? Това не е толкова важно като събитие, колкото е важно дали ние разбираме същността на присъствието на Бог в живота ни. Това за мен е най-важното и, братели, чудесно говоря аз. Да ви кажа честно, не познавам човек, който говори като него. Съвсем просто, съвсем кратко и съвсем ясно ви говори от Божието Слово и го обяснява по един много точен начин. Така че тия, които днеска го направихте това, че приехте Исус за личен спасител, за мен е една голяма радост, защото аз присъствам и виждам как се умножава Божието царство. И нека Бог да благослови този екип, Ванко, Валю, брат Илия и всички, които служат по този начин, за да може наистина да си дава възможност на много хора да приемат Исус, да се увеличава името на Господа и да се увеличава цифрата. Докато стигне едно число, което само Бог знае, и в този момент да се обнови тази земя, да слезе новия Иерусалим и всички да живеем в Иерусалим. Спомням си един говорител, дошъл в Стара Загора и бил американец. И те са го поканили, нали, той дошъл на някакъв форум, много хора в църквата, в евангелската, и той говорил човека и така каза, Библията казва, че един ден ще живеете в една нова земя, ново небе и вие няма да сте в Стара Загора, ще живеете в Нова Загора. И те са очудили, защото нали, имаме и Нова Загора, но той искал да каже, че ще живеем в място, където всичко ще бъде обновено. Така че, благодаря му, не искам да отнемам много време, просто много се радвам и очаквах да чуя нещо за Кобленц, за там, където съм живял. Благодаря на Бога, че те скоро са се върнали. По телевизия, там го разказах там. Да. Върнали са се от Германия и очаквам да видя какво се е случило. Благодаря ти. Бог да ви благослови. Ще продължа да се моля за всеки един от вас, които приехте днес. Бога. Поздрави на семейството и църквата и до нови срещи в Господа. Ами, скъпи брати и сестри, нашето събрание буквално отива към своя край. Нека да кажа редът на богослуженията, които са в нашия молитвен дом, които са наши съграждани, а други, които не са от града, търсете молитвените домове в вашия град. Там имате чудесни молитвени домове. Казах там до младежкия дом, може да отидете, брат Илко Евтимов, един прекрасен проповедник, не само той. Там е запален огън на Евангелието отдавна в Бургас и много Божии помазаници служат с дух и истина на живия Бог. Оттам започва голямото пробуждение за България, но това е друга история и аз няма да я разказвам. Посещавайте молитвените домове. Четете Словото Божие, назидавайте се в истината на Божествената сила и Господня премъдрост. Молете се в скришната стаечка и Небесният Отец, който вижда в скришното, винаги въздава наяви щедрост, с такава щедрост, която винаги надскача ръста на нашето човешко очакване. Богослуженият нашия молитвен дом са всеки вторник и четвъртък на 18:00.
Събота, както виждате, това е нашето редовно богослужение, докато не го прекратим по всяка вероятност към края на май, защото ни предстоят много пътувания в различни точки на планетата Земя и есента отново ще го възстановим. Но сега имаме тези редовни богослужения. Събота на 15.00. След нас идва и младежкото събрание на 18.00. И аз се хваля с нашите младежи. Брат Иване, три поредни години нашите младежи на националното състезание по Библия вземаха първо място. Три поредни години. По миналата година да победи Пловдивската църква, ещафетата се предаде на хора, които имат амбиция да победят и Сливенската църква. Така че, вижте какво важно нещо от ранина. Децата се учат, младежи се учат на Бог. Страх от Господа. Деца, почитайте родителите, заживеете дълго на тази земя и да ви е добре на нея. Заповед, две обещания. А сега постоянно майки плачат, синът ме пребива, гони ме като куче, крий ме телефона. Всяка втора минута нещо такова, като тревога идва до моя телефон. Защо? Защото няма страх от Господа. Защото са тръгнали по пътища, които ги водят към ад, погибел и безнадежда. Посещавайте молитвените домове. И така, утре ние пак ще бъдем тук, не като служители, а ще бъдем слушатели на Словото Божие от нашия пастир. Ако има някои хора, които желаят и утре да дойдат, аз след службата оставам и се моля за страдащите хора. Сега ще помоля всички да се справим тази последна молитва. Брат Иване, приготви един микрофон. Ще помоля брат Иван Морунов да ни води в тази финална молитва. А всички, които приехте нашият Господ за личен спасител тук на първите редове, други отзад, ще ви помоля да дойдете на първите редове да получите нашия църковен подарък. Това е Светото Писание, Новия Завет, заедно с много добра духовна литература за вашия духовен растеж. И така, брат Иване, заповядай. Благодарим ти, Боже, за тая чудесна възможност да бяхме заедно отново. За тебе няма ден, месеци, години. Времето за теб е едно и също и затова твоята милост е винаги над нас. Благодарим ти, че отново даде да чуем твоето слово, което ни храни, което поддържа нашата вяра, което ни прави хора, които да знаят за къде са тръгнали. Благодаря ти за тези думи, които ограват сърцата ни. И както това слънце навънка в момента ограва земята, така помогни на всеки един от нас да отвори сърцето си и да позволи светлината на Твоето Слово да влезе във всяка една част на душата ни. Ума, разума, чувствата, волята, емоциите и всичко това, което представляваме като личности. Моля те, в никакъв случай да не позволиш някой да се усъмни и да не приеме това изцерение. Моля се, Боже, от цялото сърце всички наистина да бъдат докоснати и нито за миг да не кажат, е, аз исках в миг на око всичко да стане. Дяволе, ти нямаш власт над нас. Нямаш власт над нас. Защото ние сме под кръвта на този, който даде живота си и проля тази чудесна кръв на кръста. За да можем да бъдем живи, за да можем да приемем вечния живот. И един ден да бъдем на мястото, където няма да има скръб, болести, корупция, лъжи, измами, изневери. Да бъдем там, където ще бъде веселие в Твоето име, Исусе. В Твоето присъствие, там, където ще слушаме най-хубавата музика, най-хубавия хор, най-хубавите инструменти. Благодаря ти, Татко. Сега ни разпусни с Твоя мир. Благослови екипа на брат Илия, Ванко, Валю, моите колежки, които помагаха в хвалението. Благослови Сливенската църква, брат Боян, който с него сме завършили заедно. Благодаря ти, че ти си го поставил на това чудесно място. Утрешния ден, наистина, дай отново да се излее духа върху тази църква и върху всички, които служат за тебе.
Моля те, Боже. И нека всичко да бъде по Твоята воля. Пази по пътя тия, които ще пътуват. Бъди им стража отпред, отзад, отгоре, отдолу, стани. Не позволявай автомобилите да се чупят. Моля те, дай ни сили. И нека да виждаме онова, в което вярваме. Да не сме само говорители, алилуйници, аминници, а да сме хора, които вярват и знаят в кого вярват. Благодаря ти в името на Отца и Сина и на Святия Дух. Амин. Амин, Господи. И така, скъпи брати и сестри, нашето събрание приключи. Ще помоля още веднъж, приелите Господ за личен спасител, останете на първите редове да ви раздадем нашите подаръци литература. Аз ще изляза там на вратата, които желаят и втора молитва, която не е израз на малодушие, а дори Господ си е молил по два, а не колко пъти по два. Така че на всички останали ще кажа до нови срещи в Господа.